Здравейте, аз съм Шарлок Хекс и както виждате днес играеме Golf with Friends с някакъв случайен човек. Казах му да каже хай to YouTube. Да, в момента играта пак бъгна, но сега ще бъде оправено това чудо. Така, готови сме. Така, не знам защо предния път беше бъгнала играта, ама... шит. Приятел ме пипита за канала. Ай, fuck it! Добре. Пак вкара го. Така не го напишем. Кофти! Ще гледам да вкарам отдолу. Не знам защо играта така бъгва, нямам никаква идея. Кажи ми честно! Кажи ми честно! О, добре, най-накрая. Четвърти опит, шит. И той е на четвърти. Да, водиме се една точка. Пичува след това, в момента съм малко усмихнат, защото преди малко си взех курсовете за книжка и... почвам да газя хората по улиците. Който ме види да бяга. Така, вкарваме. Опа. И първата много зловно я фелнах. Опа! Hole in one! Добре. Да видим сега. Какво направя, пич? Yes! Yes, yes, yes! Добре, ще напомпаме преднина. Добре. Ще се опитва обаче нещо... Не! Не се получава! Аре, брат, тук те бих. Заради тази дупка те бих! Не! Пети път е ми. Добре! Няма лошо. И пак няма да го оцели. Леле! Ужас, ужас! Така. Айде, брат, дай! Вярвам в теб, топ път ти стискам пал. Bad luck. Не знам какво се опитва да направи, но... what the fuck? Топката какво на... Добре. Това беше много странно. Но все пак съм с доста пред него. Брат, какво направя? Спич нещо прелетя. Съм. Добре, от втория път. Брат, тайде, давай. Плас. Май, заради тия двете. Добре, сети се. Най-накрая загуби толкова много, докато се сети. Вече съм двойно повече точки пред него. Но има още доста нива, така че не трябва да правя никакви изводи. Това къде е? Добре, ето там е това. Че леко не го оцелихме, ама... Така, трети опит. И четвъртия. Дум! Това опит ще пак хвана май по някакъв друг път. Не, по същия. В момента ми излизат известия от Фейсбука, понеже играе играта на Window Mod. За колко малко. Като е на Window Mod, виждате, че не бъгва, ама не знам защо така багясва. И то само на тази карта май, нямам идея. Се таям. Вум! Ей. Това ниво забравих колко е кофти. Забравих колко е кофти това ниво. Така. Ей, добре, от третия път го правя. Привет, топке. Правим го, нали? Гейца. Опа! Дай, брат, степ съм, правиш го сега от четвъртия. Така. Пак съм по-напред. В момента сме на 8 ниво, остават ни още почти толкова. Тук сега беше пукане. Той път аз изядох дървото.
Shit. Той той напред не го прави само. Излади късмет аз. Опа ланга, пак губих. Добре, признавам нивата са си трудни, трябва да имаш и малко късмет. Обаче той е някакво криви, не знам. Защо така го кривиш, бе, брат? Цели се право напред и няма как да сбъркаш. Давай, вярвам в теб. I'm very bad player. Добре, брат, разбрах, че си легло. Това не ме интересува. Дай, брат, просто дай малко бо... Какво правиш, бе, за бога, бе? Значи... Понякога такива играчи трябва сами да речкуитнат, а сети се, че няма как да става. И са лекичко, брат, лекичко. Ей, сине! Добре, направи го. Ей, вече съм започнал да си викам, бе. Мога. Ей, това беше много леко, много леко беше. Е, аре стига бе, това на Макси трябва да изпомпам. Шит, аз тука се провалих на това ниво. Аааа, фак. Добре, той на предните аз на това се провалих. Ева си права. А, добре, направи го. Пет, той го направил за 4, добре. Пак съм пред него. Минахме половината, остава и останалата половина да минем. Оу, 10. Как да видя, бе? Ох. Ай, арде! Не! Че, провалих се. Съзнавате ли колко злобно се провалих аз? Той го направи за 4. Тука брат ми фейлваше, брат ми фейлваше на това. Аааа, о фак. Давай, давай, топчите, не спирай, не спирай, не спирай, не спирай. А, така, добре. Тука и на това ми би. Нещо, нещо, оплескахме нещата. Топко. Направихме го. 36.52. Добре. Добре. Защо? Предния път на това извадих голям късмет. Само направих от четвъртия път. Аре. Ей, няма да имам. Добре, от четвъртия път. Той в момента е на пети. Това го спечелихме. Ай, тука и се прецака. Добре, добре, добре. Ще го направя поне от седмия път. Да, от седмия път ще го направя. Освен ако не изпомпа топката като откачен. Да видим. Добре, да я изпомпа. 19 точки разлика. Още няколко рунда. Оу, аз на това предния път извадих късмет. Ха-ха! Ей, този път беше от втория, добре. Предния път добре го направих. Това беше отново един късметлийски шот. А, ето, пич не му върза. Тука също, е, тук мога го вкара са. Е, брат, стига бе, излагаш се. Тия топки трябва да се вкарат от първия път. Да. 21 точки. Не! А, добре, не го заключи. Леко подъгълче. Цък, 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 цък. Точно пред него спряхме. Бум. Е, съжаляваме, и ти ще си от третия път. Тук сме равни. Тук сме равни. Оле, оле. Значи, още 4 нива. Uh-oh. Uh-oh. Тук е и това трябва, по принцип... Не, той е сета, ако ще целим, де. Yeah.
дали ще успеем. И горе да успяхме. Ако го ударя там под дъгъл, мога да влезе от първия път. Ей, върна се. Добре, от четвърти. Ей, браво брат, добре. Тук го изигра много добре. Остатъл... А, чакай, четири сега. А, нещо не съм пребрил правилно. Ай, спомпа го! Добре, ти не гледаш, че... Не. Сега да рискувам ли? Аре, рискувам. Добре, изгуби ли спечели? Моя спечели. Ще успеем ли? Не, твърде мала къгъла. Твърде мала къгъла, но мога да направим някаква друга простотия. Ни стана. Все пак. Дуф. О, аз съм ретард! Вкарах го от петия път, защото си правя много ебавки. Това приятел, че е на седми опит. Ай, брат ми, тука толкова велаш, защото скачаш отгоре. Трябва долу да се скочи. О, браво. Край. Девети. Оттирен на десетка. Пет пъти повече, добре. Аз съм доволен, не знам за вас. Заслужаваше си. Още три игри. Тук трябва да сега да внимаваме. Затова е от другата част на балкона. Fuck it. Скоро това е тавана към балкон. Опа, лянга. Ей, това ми скараш отвънка, fuck it. Тук сега ще се пофейлва. Тук сега ще се пофейлва. Карахме го. Аре, дей! Движим се със светлината, толкова сме бързи. Джух! Ако беше малко бавничко. Добре, от шестия път, той го направи от шестия. Равни сме. Остават само две нива. Май ще бъде изи победа, нямам идея са колко трябва да изпомпам. Оу, фак. Чакайте това. Да, това беше на тука. Добре. Значи добре справихме. Объркахме пътя! Фак! Ай, брат, що не ми каза, бе? Излага се. Уж сме приятелчета. Нали бяхме приятели? Гледай са! Гледай и се учи как се прави още от твоя... Спирай топки. Добре, не го спирай на мен, не. Спри! Гледай сега как спират първи път. Опа! Дуф! Оу, ея! Последно ниво, дори да го фейлна тотално, аз печеля със сигурност. Сега не знам на къде да ходя. О, фак. Със сигурност не беше на тук. А там. Добре, разбрах. Това го фейлнах. Една топка! Ударихме кълъч. Ще го направи за 4 опита. Дайте ми златен глобус за най-добър голф играч. Пичове, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви хареса, ако така мога да охресте. Да оставите ми коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Боричак с мен. Ще си мисля, шакли. Бай-бай!